пак аз много харесвам хора игри. Така че търпение участвайте много видео на хора игра. Не! Няма значение. Окей, значи много бързо. Иначе аз планирам да снимам на този игра доста. Виждате, че съм понатарил 12 хиляди, да започна на това. Аз доста си е харесвам. Значи ще снимаме доста игра. Между другото, ако искате поредица на тази игра, се абонирайте за канала ми. Ако искате второ видео на тази игра, трябва да направим 50 лайка. Иначе планирам да снимам сега в четвъртък и петък. И ако събираме повече лайка, ще снимаме в събота. О, това е някаква нова риба. Това е риба. О, не. Трябва да изпълнявам квести. О, 500 дай, взимаме. Нови квести. О, не. Окей. И другото, скоро ще снимам влогове. Ще си направя... Това планирам да е едно от първите видеа на Gaming в този... Едно от последните видеа на Gaming в този канал. И ще направя втори канал в съвсем скоро време. Така че го очаквайте. Близо до 100 лайка на канала ми, така че айде, пращайте лайк до това, за да може да стана най-сетне 100 лайка. Окей, това не ми хареса много. Не! Някаква шапка. Шапка. Добре, не ми трябва. Това не ми трябва. Няма да искам някаква голяма кола или... Да. Извинете, че не снимам супер често клипове, просто нямам времето да ги снимам. Окей, фъни, това тази илиска може да е, предполагам, че е ясно. Толкова ли? Не, как ли пък не? Какво? Планал съм 9%. Я видиме, нямам нито една голяма риба. Значи, бях хванал тази риба, не знам как да се фармих. Някакви 15 пита бяха дошли при мен. Иначе ще снимам това видео горе-долу около 14 минути ще видим. Иначе
Може някой път и да пропускам. Ще има причини. Знаете, ако пропускам. Я. Не искам да пропускам. Просто така се случва. Сега ще е да хванеме някакви огромни. Да участвам в моя канал. Пишете. Все пак планирам да снимам доста видеа. Където пиехме 3 литра вода. Не бяха точно 3 литра, но все пак. И цяло пишете ли да продължавам канала. Например, ако ми пишете, да се загубя някъде, нищо няма да постигне. Ще ме леко откажете от това. О, пак е Дарио! Не! Не точно да ви...